Пишете. Тема. Деца намират револвер. Чуй, нищо не чувам. Е, да, де. Добър ден. Може ли да ни опътите към къщата, където е живял Рожес там? Кой? Световно известният цигулар. И какво ви доведе насам? Снимаме филм. Обикаляме страната, взимаме интервюта. Затова сега сме тук. Където той най-загадъчно умира. Стремежът към съвършенство е животно поддържащо условие. Постигнатото съвършенство е загуба на интерес към живота. Т.е. това значи, че такъв човек може да се е самоубил. Просто се освободил. Той се е движил непрекъснато с козел. Черен с рога. Бедай! В последно време е репетирал само капризите на Паганини. 24 капризи. Паганини е смятан за въплъщение на дявола. На концертите му хората са припадали, някои са полудявали, даже са се самоубивали. Защо го правиш? Все търси истината. Рано или късно тя излиза наяве. Ти си странен човек. Опитвам се. Вие, момчета, как си намерихте билета? Изкопахме ги в дерето. Джунглата. В едно гарне.